Дайте звук. Иване, стига, Иване. Стига, Иване. Стига, Иване. Чай да фани нататък. Стилян фурната. Да кажа фурната. Кажи го. Не. Човека прави закоски да тия работи, ранния фурна, бурна, няма да... Той като кажеш фурна има гучтори, да се пада малко. 100 лева да я жив и прави неговата съпруга Маргарита. Маргарита ли беше? Как беше? Радослава. Извинявай. Все ги. Целому ти пъде, не? Не ти ли? Гани! Как да връщам, брат? Не е красиво. 150 лева от Стелио и Снеже и неговото семейство от Станка, малката Станка, не Таня. От малката Таня и пречеда как беше другия да прави името. Чакай бе, Димко, добре бе, дай следи долу като 150 лева от сега да неговото съпруга и неговото семейство. И много чул за Кръстника и Кръстник. Ой, Кръстник! Кръстник! Да целува там един път за 5 лева. Целуй, целуй за 5 лева там. Дай после не дай. Стига. Отвера. 155 лева работи целушката от Стилян. Дай с 5 лева, мамка му наеба. Дай с 5 лева. Ай си му на бабата на 5 лева. Баба латка му. Баба латка да целува. Бърка. Музика накрая. Бърка се работа с колко. Бабо! Така. Човек, така, не съм справил да се последно си. Нека да седнем си. Абе, ще ги стим заедно после балсам до малко. Иван Пиков. Дарява 50 лева, братовчет. Няма да откате в друга държава. В друга държава е 50 лева. Бая ще го имам майки. Край, обиди го стига тук. Стига го. Иван Пиков 50 лева. Да, Иван Пиков не е тук, те ви присъства в момента. Намори. Там в друга държава е. Кербала на война е. Ето си. 50 лева от Иван Пиков, братовчет на младоженица. Братовчет, аз съм братовчет. Кръвна родина. Котарака и неговото семейство, снахата, бабата, внучката ще да кажа, снахата и синът даряват 200 лева. Да са живи и здрави. Котарака социално слаб. Ако е на работа, браво, Котарака. Той е от тебе, нали? Ти си глава на семейство. Писето, декото, дарява 100 лева, да е жив и здрав. Човека отиде на Сариба, отиде. Бърза, защото жена му ще го остави. Те ли беше? Те беше. Кошина булката, ма имат имена, кажи, как се казва, било болно. Зиса, Ицо и жена му, той има жена, тя няма име. 50 лева. Жена му бензин. Какъв да бях, извиняй му. Жена се честно. Извиняй се, кригна да ти е почи. Колко? 70 лева от Станимир. Приятел на младоженика. Няма да сте родини, да. Приятели сте, да е жив и здрав момчето. Още не е женено, тъй като се ожени, ще на неговата сватба. С намайзенчевата маса. Добре е работа. Айде. Ало. Ало. Няма за нея. Айде насам. Ручите на булката, неговото семейство, от чучето.
Чичи ли учи? Чичито на булката, как се казваш? Имаш ли, нали? Жената има ли ме? Данчето, Станчо, даряват 160 лева да са живи и здрави. Утре като направят сватба и на тях ще благодарим и ние. От Колю Корната 100 лева подарял. Дарял. И 5 лева целият джив да станат с... Който играе. Един кичек специално. Поздравям кръстника най-специално и Ради Горския. Да станат един кичек. Благодарим на музикантите, братчет, доволен ли си? Сато, нямаш грижи. Братчет на булката, Георги и Петя от Игнатиев 100 лева да са живи и здрави. Айде ще се че. И Година 70 лева да са живи и здрави. Браво! Година на момичето. Давай други. Давай други ти. Де заминаш? Искаш ли не искаш? Искаш ли? Малко! Възьми малко! Покусай го! Бедни, няма. Се бори как би доста. Тя да скиновам, кажи дели ми ела бай. А тя дели ми. Столя от семейство на Митака. Браво! Браво! С два стотака. Черенката. Шаранката. Разнама се. Браво! Тъй ли бази? Столя, ракет, хитри за игра за бедни, хитри бази. Ой, Шаран. От Шарана Столя, да е си здрав. Заповядай, моето вичи. Някой не задели ще мули. Братя да ръкулка на това бърдена. 100 лева да е жили здрав. Ами жена имаш? И от жена ти? Защо да не си може да луби? Искам един кичок. Чекай, женци от това да го направи. Прошите ми. Аз да направих. Добър вечер, Кафу. Ало. Ало, добър вечер. Куда сада? Баба. Баба ден! Бабата е на пътка, давай. Зимата. За зимата да издири краката. Браво, браво. И още 100 лева да е жива и здрава. От бабата. На момичето бабата. Браво. Не на зета. Ама тя стана и на зета вече. Баба ще викаш и ти как. Дай сте родини вече. Ай, брачет. Сега и ние лични базовци Сергей Станишев и Тодор Живков. Да. Паднахме от вас. Дай. Ама ще се дигните. 100 лева дава на младо семейство. 100 лева от Станишев от Сергей Певис. Сергей Станишев и Тодор Живков. И Тодор Живков паднаха от вас. 100 лева да работи. И 2 лева на оркестъра Кулши Байрака. Сега Валя, оркестъра няма да си. Че свира, кой така? Сега Валя, аз ще си така ще бъде. 2 лева ще свири Кулши Байрака. Умиш ще си за Валя. Още си даваме за 2 лева. Брачет. Абе, Галя ще свири. Кулши Байрака. 2 лева ще свири. Аз ще дам 20 лева. Сега дайте долу. Дайте лева казвам. 2 лева ще. 20 лева ще. 100 лева от братята на момичето и братята на момчето. И може да го разберем. Ами те кажи. Извинявай. Малко съм технически и грамотен. Значи момичето е братчетка на хата.
Ай сега, я ще кажа хората, че съм си яко връзки сега. Али чо, пиете ръки, нали? Добре. Няма да тия много. Разточете, отдъком Карело, разточете. Ей, да, 50. Дай, живе, айде думите върши. Това поздрав ти падаш у маса, так? За 10 лева ти поздрав, че в момента по 200 лева поздрав. Ти тук. За 10 лева поздрав, че айде ме да. Ало! Коста нападва. Айде ще викам полицията, бе. Здравейте, момчета, лаваличе. Доволен ли си тук? Шофърата? Седерен, добре ли? Ей, добре. Значи колега са момчета. Да. Зетна момичета. На работа се селя. 80 лева, приятел, а колега на Зета и братовчет на... И Зет на хата, бе, на момичето, на младоженката. Абе, джински, нали? Братовчетка на момичето е на жената. Братовчетка на жената, на момичето. Как се казваш това? Как? На Таня. Познаваш я? Да не лъжи ли? Значи джинса, няма проблем. Парите ги звам. Брачери от Любен Карайо, страна на момичето и баща му е личен братовчет. Няма проблеми. Денка, менка, 80 лева да е жив и здрав. Има много хубава майка, има един поздрав ще прави, за него ще прави. Тази могла тя е. Айде, брачет. Един орган от лелета. Махер чичето. И 100 лева от чичето, съпруга на лелета. Лелета име няма, съпруга и той няма. Николинка и Диана, значи имате имена още. Значи ще прекръстим. Николинка и Иван, от Любен Карайо, една Пътра. Тя. Моя тата. 100 лева и плюс на Пътра. Ама що ще да правиш нас? Айде, аз така. Братовчери, имена имате ли? Братовчери на момичето 120 лева, да са живи и здрави. Ще видиш тъй и стане на. Господня, съвет тази. Няма да закачите човека, той има жената. Няма го закачи, той няма нищо. Живко Колев, 50 лева е неговата баба. Но той няма нищо, човека, няма нищо. Един шиш има, друго няма. Друго няма, човека. Ръче се рето. Живко Колев, Джурламата. Живко Колев, Джурламата, няма нищо, една баба има, друго няма. Той. Айде си. Майката. На булката. Той. Добре. Така, даряват тук те едни подаръци, няма да казвам ти подаръци. А това са подаръци, добре, заповядайте деца, тъй. Един пенсийски килим, той не е килим, бе. Той пътека да ходят по нея. Така, малко отръж. Той си индийска. От Индира Ганди. Килима е от... От Персия. Оригинално. Има марка, има направен мащаб, няма. Гледайте, тук да няма фалшива работа. Мади и България няма. Един спален комплект. За спът. По засмяно. Свато, виж сега. Наш, обичайт като е. Когато са дава 200 лева, поне 10 кой са дава. Чакай, тук съм. Не. Те вече ги даваш пълности. Слагат като е отгоре. 250 трябва да кажа, сама просто. 210 трябва да дава бащата и майката, плюс дарови. Специално. Марко, специално един младоженски чек за двамата. Младожените, никой да не играе, защото... Леки чек, леко така.
шманка, дете мразя най-много отърваха. Виж сега какво ще стане тук. Ходи мизерен проект, тук ти мизерен, сега ще видиш. Сега изгорема му. С петлен не трябва. За мене, няма, има и лично за мене са. Бабо, не гледа, че тъв ми приятел. Няма ми всички спори, няма така. Тъй, цяло казвай се. Сама? Сама, а не сама, бе. Аз пак те сама. Сватката на Пинчера от Любен район, тя е от Въдлен. С неговото семейство дарява 200 лева да са живи и здрави. 5 лева този път да ви кажа наистина. Не ги давам. Да ма бихте не ги давам. 50 лева взема 5 лева не връзка. Кръв връзка. Как беше? Кръв връзка преди не връзка. Ама да му жени. Ой, лучше да питате. Варе хяна ти му. Едно кафе за фрикача. Както се върти и платя заедно. Ще платя заедно малко му. Всеки ден има сватби. Една пътра тук да спъдна от женца на женката. Ой, много ще път малко са направено. 100 лева. Чичето. Чичето, ти стане си. Си не е ли си? Човек, тя знаете, защото ти са не познат човек кога. Човек има жена, бе. Чичето. Ето там да името може да му би. Чичето. Да е жив и здрав. Един поздрав специално за тебе, аз ще изпълня. Малко. Майка му, зад това изчела, дори вас съм тук този център. А това изчела. Я ти вас сега завърчува. Ало ти балата. Ало, Иване. Едни барабани, една специална целувка за бабата и за дядото на младоженика. Целувка ще има. Барабани. Дайте те подиха. Айде да се това да видите ролика. Заедно. Още ли, става ли аз следното? Още, зло си малко, зло си малко. Зло си малко. Къде се това да има? Ето, снимай там, снимай. Айде с това до 10 лева, тебе 10 лева. Който му вари, му вари. Вече ще ги стим заедно. Абрати. 60 лева за семейство. И аз ударих 10 лева килитив, какво да правя? За беден човек, безработен, социални грижи няма. Абе, бива голгори. Заема ли до вечера ще ги изпия кръстната? Няма заем. Заема държавата да му да взима. Здравейте, момчета. Повече. Нещо заядете ли да пием, излагайте ли? Шамтанка? Шамтанка искате ли? Добре. Ако искате шамтанка, шамтанка. Ако искате хотел да има това вече, ще няма проблем. Иван Макарона. Не знам родина ли, какъв е той, но 120 лева да е жив и здрав. Сигурно си родини, нали? Ръчете на момиче. Ти ръчете ли? 120 лева. Добре ли? Добре ли са 120 лева? Казвай да го мятам. Да го мятам, докато да презе. Макарони е добре си. 120 лева мисля доволно. Ръче, с петлен ден трябва се вният твоите. За викача. Бабо! Ако не, твоята друга намери, няма проблем. Види пак само сумка. Не, петта ми е репрезентатор. Бабо, ради тома. 2,50 метра, 2,50 и 5 лева иска. Бабо! Тодоро! Никой не ме бани. Чакай бабата е стори. Уди. Ти не е бабата, бе. Бабо, лътка макари си, бе. Уди бабата. Няма да имат свърка, бабата е няма. Намери друга, бе. Ами не иска. 2,50 намери друга. Дай бабата. Намери друга, бе.
120 лева братя да вземе кралото и на той горе да прави комната, къде да ми сега музика да има. Дори трябва да му връзна пари назад сега, ама чубажията трябва да плати за момчето да знаеш. 120 лева, да иди се здрасти. Абе, тръгваме, хайде. Ерот.
тя дала 85. Брой. Обаче ще за кълнако или не се трябва да правиш. Добре! Десет лева, Иване! 10 лева специално за моя син храни кораба. Поздрав! 10 лева, Ванко, заповядайте, сте живи и здрави. Направите много лица да напълните сил махата за деца. Момчета и много виж да имате. Много виж да имате. Много момчета. Добре, Ерол. Кой е този Ерол да дойде при мен веднага? Ерол веднага тук е Ерол, кой е Ерол? Баба! Братовчеда на Ванко Митко дарява 500 лева и ще продължава да дарява, музиката да продължава. 500 лева броятка. Като начало, брой. Брой ги. 100, 200, 300, 400, 500.
в жоба. Не, брат. 10 тях ще да болети. Ще взема китариста вкъщи. Ало, китариста. Като се роди моето внуче, живо и здраво. Ще взема вкъщи. Като направя банкет за моето внуче и ще им пееш на моите деца цяла нощ. Мите, продължава си заряването и спира. Заряването за Митко, за сеньора, чевиза. Мите, дай, ако ще даваш. 10 лева слабо, брат. Слабо. За чалъма дед го правиш 10 лева, мамка му да е бот. Аз ще дам 50 лева от бъде. Мамка си да е бот. Ще дам. Аз ще дам. И аз си би майката не съм баща. Не съм баща. 10 лева. Музиката продължава да свири за цялата сватба. Или това не ти пари.
ще ви помоля да вземете за малко вашите места, защото идва ред на най-сладкия момент от сватбеното тържество на младото семейство, на Мария и на Ванко. Най-сладкия, най-страстния момент. Една страхотна торта ги очаква и пред всички вас те ще покажат как цял живот, рамо до рамо, ръка за ръка ще се справят както с хубавите, така и с по-трудните моменти. Ще посрещат радостите и тревогите си заедно и ще покажат на всички вас как няма да останат гладни. Сега, мило семейство, пред вас има един нож. Хванете го заедно. Заедно го хванете и отрежете едно хубаво парченце от тази прекрасна торта, която всички ще опитат след малко. Само да кажа, преди да отрежете парчето, колкото голямо парче отрежете, трябва да се изяде. Вие се преценете. Колкото е голямо, трябва да се изяде, да се изконсумира. Сега нека да дадем възможност на нашата прекрасна лъчезарна булка да прояви своите домакински умения, колко добре се справя в кухнята, каква добра домакиния. Ванко взел си страхотна домакиня, страхотна домакиня. Обаче, като ви гледам, вие хитрувате. Едно малко парченце си избраха двамата, отрязаха си едно мъничко парченце. На диета ли си? Добре. Това от вчера, нали? От вчера, да може днеска да хапнеш да пилиш като хората. Сега, ти тази чиния дая в ръцете на Мария, защото тя като дама има първа възможност да покаже на всички свои приятели, на всички свои родини, как нейният съпруг никога няма да остане гладен. И всички сме готови да видим едно шоу от Мария. Миле, само да ти кажа, колкото чупиш от парчето, останалото е за тебе. Останалото е за тебе. Хубаво парченце отчупи на този страхотен твой съпруг, да му запушиш малко устата. Много говори. Много говори. Я да видим сега как ще го храниш този твой съпруг цял живот. Опаля! Това се очакваше, това се очакваше. Сега обаче, нали знаеш, че е твой ред. Той е страхотен. Чакай малко. Трябва и не, това все пак е време на жена ти. И на нея е малко сладко и дай, така? Да си куса от тортата. Твой ред е, Ванко, твой. Ма внимавай, грима е много скъп. За роклята да не говорим. Маркова е. Страхотни. Хубаво е от сама, хубаво. Така, папкайте, сладори, папкайте. Сега обаче аз само да ви кажа, не бързай. Тези салфетки, те ви стои, няма аз като гледам на масата. Свършиха. Сега, всичко това по вашите лица, по вашите пръсти, се чисти само с уста и с език. Салфетки няма, кърпички няма, само с уста. И понеже като гледам, Ванко е по-отцапан, Миле, ти си наред, мила. Тя има повече работа, повече време ще ги отнеме да го изчисти този. Не, от лицето. От лицето се почва. От носето може би. Страхотни, а къде са аплодисментите? Страхотно се справя. Страхотни. Не стига толкова, че ще вземе да му хареса. Обаче сега е твой ред. Тя има по носето. Покажи на всички хора как се чисти. Страхотни сте. Сега обаче искате ли да направим малко жоли за гостите? Вашите кумове имат малко повече стаж. Куме, ела тук до комата, бързичко. Бързи, смели, сръчни. С двете лице в левия джоб заден. При комата да си отрежете и вие едно парченце, защото тия хора са жадни за шоу. Откам мини. Така. Само да покажете на всички хора как се прави на младото семейство, защото те сега започват. За тях съвместният живот те първо започва. Айде ръка за ръка и вие правите репетиция. Малко каза комата, съвсем малко.
Куме, внимавай да има за всички гости. Така. Ако искаш свали си, не дей си готви да бягаш. Не дей. Гледай колко гости има тук. Вратата е затворена. Сега даваме възможност на твоята прекрасна половинка. Всички сме затаили дъх и гледаме как кумата храни своята половинка. Той е готов да го нацапат хубавичко. После ще се чистите, после. Айде, сега е твоя ред. И ти внимавай с роката на кумата. Внимавай, че за кръщението пак ще използва. Виж сега, само да ти кажа, където искаш да целуваш, там е на мъжи. Сега, тази чиния вече не ви трябва. От тук нататък е по-сложната част. Иванови, гледате ли Иванови? Айде, Иванови, покажете на Иванови как се прави. Аплодисменти за кумовете, няма ли? Много скромно бе кумата, много скромно бе Веси. Я по-хубаво така. Добре. Папка, да. Правя шоу с едно на 200 човека. Папка, творете. Всички сме тук, за да видим твоите прекрасни, страстни целувки за твоята любимост. Страхотни. Страхотни сте, мило семейство, мили кумове. Всички Иванови са страхотни. Всички Иванови са страхотни. Страхотна и тортата за малко всички ще опитат от нея. Сега ви пращам на бегом да се поизмиете малко, защото купона ще продължава. Sorry,
Радиото Лецки Гърцки. Прекрасна булка на Мария. Всеки знае, който се хване до булката, си плаща за това удоволствие. Чест и удоволствие да се играе до булка. Затова нека покажа първи кръстника как се прави булческо горо на страхотната ни булка. Който се плаща, плаща. С традициите и с българските обичаи. По традиция
нашата прекрасна булка ще бъде разбулена след секунди и тя вече няма да е мама, а ще е млада невеста. Искам да поканя тук при нас нейната прекрасна кума, за да разбули Мария. Всички да гледат. Послушайте на една хубава гайда, без да плачеш. Чакаме нашата прекрасна кума. Тя идва. Всички сме в трепетни вълнения да разберем нашата прекрасна булка и да се превърне в млада невеста. Обещаваш, тя обещава. Страхотни кумове си имате, мило семейство. Сега, Милек, искам, благодаря на колегите, искам да станеш от това столче и да се обърнеш назад и да видиш какво се случва за тебе. Къде сте ми младежите? Всички са готови, обаче те не знаят за какво са готови. Всички са готови да са жените. Леле, мале. Много меракли, има много нещо, миме. Сега, нашата прекрасна булка ще хвърли своя букет. Ела само малко напред. Да. И папулечката ми ударя, ще ви извини. Аз няма да казвам, че каня всички неомъжени и неженени младежи тук на дансинга, защото те вече са се наредили и са в трепетни очаквания да видим кой ще е следващият. На кой му е дошъл редът, на кой му е дошъл времето. Искам само да се обърнеш, да видиш дали някъде някой се е скатал, се е скрил. Младежите, я малко назаде, малко назаде. А така, мъничко назаде. Мъничко назаде. 3 метра. Добре, сега. Предполагам, че така лесно няма да се разделиш с този прекрасен букет. Затова броим всички заедно, аз обаче искам да ви чувам. Броим до 3. 1, 2, 3. Младежите, пак дойдохте тук наблизо. Я пак назад, назад, назад. Назад, назад, назад. Още малко назад. Още назад, още назад. Колкото е възможно. Ако може до чайка да отидете. Айде пак броим. Обаче не ви чувам. 1, 2, 3. Така лесно няма да се раздели тази булка с този прекрасен букет. Айде за последно. Няма да ги лъжам вече, че те ще вземат да се откажат да се женят. Пак броим. 1, 2, 3. Я да видим. Браво, ела тук. Ела тук само да се представиш. Марин се казва. Марин! Ами Марине, само да ти кажа, че след 40 дена това младо семейство, Мимето и Иванко ще дойдат да си вземат букета, ти да ги посрещнеш както подобава. Хубава маса, искаш да ми вземеш микрофона. Работата ли ще ми вземеш? Няма проблеми, ще ги чакам с голяма радост. Страхотно! Мило семейство, да знаете, чака ви, а пък тебе те очаква една голяма сватба. Дано да си намерил принцесата на своя живот. Там ли е? Видя ли какво се случва? Благодаря ви, младежи. Това беше късметлията. Дали е късметлия, само той си знае.
поздравя кръстника, брат си. Хайде поздравя брат си кръстника. Кръстници са много специално и че съпругата си за цялото семейство. Айде!